Високо вероятно, че Божидар Андреев е направил много повече за ромското общество с неговия бронзов медал, отколкото всичките социални програми до сега. Не в малка част заради този вайрал наратив, че той е бачкал в Lidl, докато е бил безпаричен, е живял в стаята за чистачки в залата по щанги. И много иронично да се изтъква това като национална гордост, защото тази история е пример на как момчето е оцелял не заради държавата, а въпреки нея. Въпреки бедността, въпреки расизма, което е посрещнат в нашето общество, този човек се изправи не само пред предизвикателствата на българския спорт като цяло. Това между другото е чудесна реклама за Lidl, by the way. Силно се надявам, че сега ще му станат спонсори, или поне да финансират филма за живота му. По-добре да ни го продуцират Netflix, защото вероятно актьора, който ще го играе, ще е кубинец, може би. Но поне вече знаем, че те също минават за българи. Постижение на такива индивиди помагат на останалото общество да изгради някаква емпатия към тази група. Също и от какво е дошъл и през какво е минал, може да служи за точка на вдъхновение за